Señoras y señores, a partir de este momento, si usted siente un ruido atómico, es porque la radio está en Аз съм Еджи, влизам, просто не мога се сетя каква рима да говоря. Навлизам без да спирам, без да мога да се спра, без да искам пак ще те натряскам утре сутринта. Затова ти баса блъска леко, ляво дясно. На края на изречението за теб ще е ужасно. Усти го как ти влиза, навънка не излиза. Мисъл не протича, излизам от тази криза. Ти блегни станции набро по крилото. Дойде и моето време да си кажа за братото. Навлизам пак директно и не мисля да се спирам. Когато слуша това директно провокирам. Пате викай мигъра, олдскул от мига. Ни го усещаш ли идвота, дето мачката верига. Ще поспоря, ще говоря, ще те мачкам с отбора. Аз съм тоя, дето казвам кой на това ще бъде роля. Аз съм Еджи, влизам, просто не мога се сетя каква рима да говоря. Навлизам без да спирам, без да мога да се спра, без да искам пак ще те натряскам утре сутринта. Ви блегни станции набро по крилото. Дойде и моето време да си кажа за братото. Навлизам пак директно и не мисля да се спирам. Всяко когато слуша това директно провокирам. Мисълта ми се стича, Максуел добавя нещо ново. Директно сме наголо и ще готвиме сурово. Без думи в устата ще ти казвам правилата. Ще те мачкам в игра, ще ти сера в устата. Няма да те мъча, не искам да го правя. Може ли да бъдем аз и ти в тази стая? И накрая ще ти кажа дали ще те позная. И мисля да не мисля, накрая да се вправя.